проклето днес аз ще говоря, се нарича подготвих хамбарите за жетва. Халелуя! Вие чухте, че едно от нещата на конференцията, което беше казано, беше точно това. Жетва. Хамбари. И знаете ли, когато започнахме църква, това беше дума, която Бог ни даде. И това се е променило. Но аз повече от всякога вярвам, че ние трябва да подготвим хамбарите за жетвата. Защото това е изключително важно, хора. Ние трябва да бъдем подготвени за това, което предстои да се случи. И аз днес ще говоря върху една история. Халелуя! И ние ще се спрем върху историята на Ной. Колко от вас знаете кой е Ной? Предполагам, че всички почти. Може и да има някой, който не знае кой е Ной. Но Ной е интересен пример. Много рядко, между другото, се проповядва в посока на Ной в църквите. Не знам защо така. Дори аз самата не проповядвам толкова много за Ной. Аз имам своите любимци и проповядвам много често върху тях. Но знаете ли, аз разсъждавах и размишлявах много в посока Ной. И аз видях нещо много интересно там. Днес ще ви покажа няколко съставки в характера на Ной и някои от които аз бях изключително впечатлен. И вярвам, че и ти ще бъдеш впечатлен, за да видиш някои от характеристиките, които имаше Ной. Защото това са характеристики, хора, които църквата трябва да притежава. И ще ви говоря за три времеви сезона по времето, когато дойде потопа и преди идването на потопа. Това са изключително важни неща. Защо? Защото има времена, хора. И ние трябва да се движим като Божиите пророци, които виждат и разпознават времената и сезоните. И да действаме спрямо това. Защото не е важно да сме като пророческите ученици, които отиваха при Елисей и му каже, бе, знаеш ли, че днес, нали, тук ще бъде взет господарят, че... Не е нужно просто да знае. Нужно е да действаме. Защото Елисей беше син и е изключително важно ние да се държим като синове и дъщери на царя на царете и Господа на господарите. И днес аз ще говоря върху историята на Ной, защото вярвам, че тя е ключова за последното време, в което ние живеем, хора. И всички тия събития не се случват случайно. И те няма да спрат. Съжалявам да го кажа от тук, ако си мислиш, че може да се молиш и да спреш някои неща, но те няма да спрат, защото е писано, че в последно време всички чия неща ще се случват. И знаеш, ако това се е случило във Франция, ако се е случило в Африка, ако се е случило в Кения, не знаеш утре къде ще се случи. И това, от което ти имаш нужда, е вяра, която да градиш в твоя Бог, защото твой Бог може да преведе през всичко, без значение къде и какво е дошло пред теб или за теб. Дали това е червено море, което се отворя, дали това е египетската армия, която е тръгнала за кърпачи. Ако ти вървиш обаче с Бога, без Бога няма да има спасение, разберете, хора. Ние сме поставени в едно ключово време и Мардухей застана и каза на Естир, дали не си дошла ти за време като това? Църква, аз вярвам, че всеки един от нас е дошъл за време като това. И ние трябва да осъзнаем в какво време живеем. Ние трябва да разпознаваме времената и сезоните, за да може чрез времената и сезоните ние да бъдем адекватни. Данаил видя и разпозна времената и сезоните. И той застана какво? Да се моли. Защо? Защото той видя сезона. Толкова църкви са слепи днес. Толкова християни са слепи днес. Обаче Бог не иска да ходим в слепота, защото е казано, че ако няма пророческо видение, хората погиват. Така ли? Ние трябва да следваме пророческото видение, което Бог освобождава. А Бог не е спрял да говори към църквата. И това пророческо слово, за което ви казах, което беше освободено 95-6 година, нямаше причина тогава да мислим за това. Но днес то е реалност.
Днес тоя реалност толкова години след като е било освободено. И днес ние ще говорим за врата. Аз казах, врачите са изключително важно място в Библията. И ако ние погледнем, ние ще видим на толкова много места Бог затваряше вратата. Бог затваряше вратата. И за да влезем в това, което искам да говоря, нека да отидем в Ной. Не е в Ной, книга Ной няма. Ще започнем първо от 2 Петрово, 2 глава, 5 стих. И ако не пощади стария свят, но запази с още 7 души Ной, проповедника на правдата, като докара потоп върху света на безбожните. Халелуя! Вижте, тук се казва, че Ной беше проповедник на правдата. Той беше наречен проповедник на правдата. Какво направи Ной? Нека да отидем. В Битие 6 глава, от 8 стих, няма да чета всички стихове до 22, така че ме следете. А Ной намери благоволение пред Господа. Ето родословието на Ной. Ной беше човек праведен, непорочен между съвременниците си. Ной ходеше по Бога и Ной роди трима сина, Сим, Хам и Яфет. И земята се поквари пред Бога, земята се напълни с насилие. И Бог видя земята, и ето тя беше покварена, защото всяка плът беше покварила пътя си на земята. И Бог каза на Ной, краят на всяка плът дойде пред мен, защото земята се напълни с насилие чрез тях. И ето, ще ги изтребя заедно с земята. Направи си ковчег от гоферово дърво, да направиш в ковчега стаи и да го измажеш отвътре и отвън с смола. И ето, аз ще докарам на земята потоп от вода, за да изтребя под небето всяка плът, която има в себе си жизнено дихание. Всичко, което се намира на земята, ще измре, но с теб ще поставя завета си и ще влезеш в ковчега ти, синовете ти, жена ти и жените на синовете ти с теб. И Ной извърши всичко, както му заповяда Бог, така направи. Халелуя! Хора, Бог търси работници, които да преберат жетвата. Това е сърцето на Бога. Сърцето на Бог се простира към изгубените. Бог търси да вземе всяко едно сърце и да го върне обратно към своето сърце. Казва се, че Ной беше проповедник на правдата. Ще спре на някои ключови моменти в характера на Ной. Какво призова Бог Ной? Той го призова да направи кораб на спасение. Така ли? И второто нещо, което Ной правеше, докато стоеше кораба, той проповядваше правдата. Той говореше за идващия потоп, който ще се изле от небето. И аз днес искам да те въведа в истинската ситуация на това. Защото знаете ли, ако днес някой пророк започне да пророкува, че ще се изле потоп от небето и ще дойдат наводнения в България, някои хора ще натухо, едни ще повярват, други ще се замислят, трети пък ще кажат, абе, то свята работа си пее там, пей се, перкеле, кой да слуша. Обаче вижте, ако се върнем във времето, в което Ной живееше, това беше абсурдно. Разбирате ли ме? Искате ли да ви покажа защо? Ще отидем в Битие 1 глава 7 стих. И
Бог направи твърта и раздели водите, които бяха под твърта, от водите, които бяха над твърта. И стана така. И в Битие 2 глава 5 и 6 стих. И още нямаше никакво полско растение на земята и никаква полска трева още не беше поникнала. Защото Господ Бог не беше дал дъжд на земята и нямаше човек, който да обработва земята. Но пара се издигаше от земята и напояваше цялото лице на земята. Какво виждаме в тези стихове? Виждаме, че водата беше под и над земята. Така ли е? И пише също така, че пара се издигаше от земята и тя напояваше цялото лице на земята. Това означаваше, че дъжд никога преди това не беше падал от небето. И разбирате ли, Ной говореше абсурдни неща. И строеше едно голямо съоръжение насред центъра на града. И то беше огромно. Всички, които минаваха оттам, виждаха това, което Ной строеше. Всички, които минаваха оттам, отиваха и питаха: Ной, какво правиш, бе? И Ной им казваше: ще дойде съд над земята. Ще дойде потоп, ще се излее вода от небето. И разбирате ли, хората си мислеха, той куку е седнал тука и прави скапани кукави работи. Дъж никога до сега не е изливан от небето. Оттам дъж не е имало. Ако се пренесем малко в кабинета по естествени науки на него време, какво мислите биха казали там? Биха казали: това е абсурдно, това е невъзможно, Ной е куку. Нищо такова не се е случвало. И понеже не се е случвало, то няма и да се случи. Ако се пренесе в кабинета по психология, какво биха казали? Той е с някакво разстройство на ума. Ама мислете с мен, така е. Това се говореше за Ной. Психолозите казваха: да бе, той е с някакво разстройство там. Той не може да различи фантазията от реалността. Това е, което психолозите биха казали. Какво биха казали философите? О, те биха казали: абе, това, което е истина за Ной, не е истина за всички останали. Така ли е? А социолозите? Какъв е той от сектан, бе? Той ще провали обществото, ако не му се повлияе позитивно. Да. Разбирате ли, хора, защо се спирам на това ли? Ами ще кажа защо. Защото има една основна причина, поради която дявола държи църквата далече от благовестието. Знаете ли коя тя? Тя е толкова простичка, толкова тънка. Какво ще си кажат хората за мен? Какво ще си кажат хората за мен? Как ще изглеждам в очите на хората? Това е, с което дявол е държал църквата и продължава да я държи. В момента, в който един християнин се спаси, той е запален да благовества. И в следващия момент, когато срещне опозиция, и вижте, наскоро гледах малко стари вестници. Някои от вас не сте били в това време, но има човек тук, където знае за време, през което минахме, и гледах всички статии написани там. Обаче, знаете ли, ще ви го покажа с Библията. Какво се случи в Гецеманската градина, когато дойдоха войниците, за да заловят Исус? Петър извади ножа и какво? Храс! Ухото на войника. Вижте, Петър направи нещо смело. Какво обаче се случи, когато разпънаха Исус и когато започнаха да му се присмиват и да му се почекрават? Кажете ми. Отрече се от него. Защо? Толкова голямо значение понякога има хорското мнение за нас. Обаче, вижте, аз бях изумена и се надявам днес ти да бъдеш изумен, виждайки, че на Ной не му пукаше от общественото мнение, от кабинета по психология, от социолозите, които бяха наоколо, не му пукаше от държавниците, които бяха там. Защото това, което той строеше, беше на показ при всеки един човек. Всеки го виждаше и всеки питаше, всеки разпитваше и се казва, хора, вижте,
И имаше 120 години, които бяха дадени, за да може тия хора да се обърнат към Господа. Колко можеш да седнеш? Бяха дадени 120 години, в които хора, всеки човек можеше дори да се замисли, можеше дори да потърси със сърцето си, не с ума си. В ума нямаше логична причина, поради която да се излее дъжд от небето, защото това не се беше случвало. Нямаше логична причина, но Бог беше говорил дума. И вижте, казва се, че Ной чу тая дума. И трите характеристики в характера на Ной, които аз ще взема, те не са само три, но ние нямаме време да разгледаме цялата история обстойно. Ако я вземете и я четете, аз вярвам, че Бог ще ви открива и още, и още. Но първата характеристика – Ной чу Бога. Ной чу Бога, какъв е призива, който Бог освободи върху него. Знаете ли колко малко християни днес чуват Бог, какъв е призива, който Бог има за техния личен? Знаете ли колко малко християни стоят, търсейки Бог? Боже, за какво съм роден? За какво съм създаден? Искам да оперирам, искам да бъда ефективен в това. Ной чу призива от Бога. Второто нещо, втората характеристика. Ной започна целенасочено да работи в призива. Казахме, второ Петрово казва какво? Че Ной беше проповедник на правдата. Той прокламираше думата от Господ, която Господ му беше казал. И другото, което правеше, той строеше кораба. Книгата на Нееми отново можем да видим как те отидоха, за да изградят стената, как стояха като един човек, как строяха. И днес, хора, искам да направя съпоставка. Днес ние сме извикани от Бога и призива, който днес имаме, е да изградим църквата Христова. Всеки в своята локална църква да принася, защото без църквата няма как да говорим за спасение. Тя е кораба, върху който се качват отдавниците. Бог качи всички на кораба, които стояха със сърцето си към Бога. Бог ги качи на кораба. И аз ще говоря малко по-късно за тия три времеви момента, описани в книгата Битие. Обаче вижте, хора, Ной се покори. Той първо чу, после се покори и започна да прави две неща. Целенасочено да прокламира това, което щеше да се случи. Устата му не спираше, хора. Устата му не спираше, той говореше на всеки един, който отиваше там без значение от ранг или позиция. Целенасочен. И другото нещо, което правеше, той строеше кораба на спасението. Това е, което църквата днес е извикана да направи. Да направи кораба на спасението. Това е църквата, където да се качат отдавниците и да могат да срещат Христос Месията. Защото Христос Месията е единствения шанс за спасение за всеки един, който повярва. И това е, към което е извикана църквата днес. Тя е извикана да може да бъде страж в обществото. Тя е извикана, за да може да бъде глас на един, който вика в пустинята. Прав направете пътя за Господа. Защото не знам дали разбирате, но ние живеем в ключови времена. Ние живеем в ключови времена и няма да има оправдание един ден, отивайки пред Бога, че не сме извършили, защото не сме знаели. Бог ще ни зададе въпроса, че попита ли ме някога,
Ти поискали да разбереш от мен какво аз имах за теб? Или сам реши живота си? Или сам реши как да живееш? Или сам реши какво е християнство? И вижте, хора, Ной беше целеустремен. Това е изключително важна дума, която искам да влезе в твоя дух, защото не е въпросът това просто да правя нещо каквото иде, а да го правиш целеустремено. Това е от изключително голямо значение. Да правим нещата на Господа целеустремено. И да бъдем като един човек. Ние сме извикани, хора, да бъдем страж в това общество. Това означава да се молим, да събаряме стени, които има изградените, които комунизъм е изградил. Да събаряме стени вътре в себе си, защото не може да изградим, да съборим стените отвън, ако не съборим първо стените вътре в нас. Да започнем да виждаме ключови времена и сезони, които Бог има към църквата си. И Бог отчаяно купне и отчаяно търси сърцето на всеки един, който все още не е дошъл до Него. Много хора си мислят, че това е работа на евангелизатора. Скъпи хора, Словото на Господ казва да отидем. Кои ние? Кои ние? Учениците. Аз и ти ученици ли сме? Ако ние сме ученици, значи това слово е за теб и за мен. Да отидем и какво да правим? Да полагаме ръцете си на болни и да ги изцеляваме в името на Исус Христос. Да говорим шанса за спасение. Да даваме благовестието до всеки един човек. Това е което направи Ной. Той говори на всеки един, без значение от ранг и позиция. Защо взех време, за да кажа, за чия отдели по психология, по философия? Защо? Защото това бяха големците, които стояха и се подиграваха на Ной, хора. Които се подиграваха на Ной. Но той не им обръщаше абсолютно никакво внимание. Абсолютно никакво внимание. Говори ви за това защо? Защото ние сме устроени и живеем в свят на съобразяване. Ние обичаме да се съобразяваме с мнението на хората около нас. Обичаме да се съобразяваме с мнението на нашите близки, приятели. Обаче, знаете ли, Библията казва, че в последно време брат срещу брат ще се обърне, деца срещу родители, родители срещу деца. Защо е така? Защо е така? Но това е последно време. И аз, и ти можем да вземем пример от характера на Ной. Защото Бог днес търси, какво казахме, Той търси шатвари, търси работници на жетвата, търси някой, който да се протегне. Алелуя! За да види покиващия свят, за да види отчаянието, за да види болката, за да види нараняването, за да види с очите на вярата. Ной работеше целенасочено. Затова Бог нарече Ной проповедник на правдата. Защото той прокламираше правда. Той говореше, че ще дойде дъжд от небето. Когато това беше абсурдно. Разбирате ли, беше нормално всички тия хора да стоят и да си казват: абе, той е един куко тука, виж, прави си там някакво съоръжение, някакво невидимо нещо. Разбирате ли? Той кораб беше нещо, което Бог му беше дал като проект. Нямаше такива кораби до тогава. Той правеше едно чудо пред тях, пред очите. Но въпреки това те не видяха. Въпреки това те стояха заслепени за времената, в които живееха.
И днес ние виждаме много, много слепота. Обаче Бог иска ние да погледаме хора. Бог иска ние да погледаме и да работим целеустремено и целенасочено за призива, който Бог има за всеки един от нас. Много време християните са се оправдавали с това, че това е служението на евангелизатора. Това е служението на вярващия, описано в Библията. Това е служението на апостолския вярващ, описано в Библията. Че апостолски вярващ си. Аз и че имаме свят около нас. Ной имаше свят около него. И знаете ли, Ной не спря да говори. Нито философите го разобедиха, нито психолозите, които казаха, че душевно неуравновесен човек, нито социолозите, нито чия там от правителството. Всеки от нас, хора, всеки от нас може да погледне и да види чия характеристики, защото чия характеристики са от изключително голямо значение, защото това са характеристики, които църквата днес трябва да има. А какво означава църквата да ги има? Чи да ги имаш? Аз да ги имам, да ги носим у себе си. Защото чрез тия характеристики ние ще вървим побещаващи напред. Знаете ли, че едно от нещата, които събаря много християни днес, това е характера. Липсата на такъв, липсата на изграден характер, липсата на дисциплина в живота. Защото тогава християните започват да си мислят, че могат да живеят както си искат. Евангелието не е удобно за тях. Те не искат да се говори в църквата за грях. И знаете ли колко много църкви има, които спестяват думата грях? Но греха се игра. Преди време един човек в центъра. Говорихме, бяхме, някакво събитие имахме. И ние започнахме да говорим, стана дума, че ние сме християни. И той каза: "Хо, аз вас не ви харесвам." И аз му казах: "Що ти дори не ни познаваш?" И той каза: "Защото вие много говорите за грях." И да, слава Богу. Защото Библията казва, че всички се грешиха. И единственият шанс за спасение на всеки един е да повярва, да изповяда греховете си, да ги остави в миналото си и да тръгне в новия живот с Господа. И вижте, ние не трябва да даваме Евангелие, което е лишено от грях. Ние трябва, не трябва да даваме на хората само Евангелие, което им кажем колко много Бог ги обича. Бог обича. Но Бог не търпи греха. Бог няма нищо общо с греха. Разбирате ли ме? Бог мрази греха. Така че Бог не може да го смесим. И не може да вкараме хуманизма в църквата, защото това е, което се опитва да влезе. Хуманистичното евангелие. Може да отворим по всякакъв начин църквата. Важно да има колкото се може повече хора. Ма дали те са хомосексуалисти, ще ги венчаем, какъв е проблема? Ма дали ще отворят деца? Ма никакъв проблем няма. И с това спираме да имаме проблем. Разбирате ли? Знаете ли, че в Швеция, вие тук беше пастор Пио, вие чухте малко. Обаче знаете ли, че има една жена, която е епископ там и която решила, че трябва да се разкачат кръстовете от църквата, за да може да приемем бежанците и да можем да им говорим посланието и за тях да бъде разбираемо. И това е в център на Стокхолм. И тази жена води църкви. И това се е случило, защото ние попитахме пастор Пио. Разбирате ли докъде хуманизма влиза и навлиза, и той навлиза в църквата? И преди години чух друго пророчество от Джон Нор. Последния път, когато беше, не сега, но преди години, когато беше 91-а година във Варна. И знаете ли той какво каза? Пророчеството беше: все по-малко и по-малко света ще отива в църквата и все повече света ще влиза в църквата. Затова на хора им става неудобно да стоят в църквата.
Особено в църкви, които се говори за грях. И те започват да си търсят църкви, може да са Фейсбук даже. Защото там няма власт, няма кой да посочи да каже в твоя живот. Има грях. Там се подбираш какво да слушаш. Колко ти е удобно. Колко ти харесва той. Няма някой, който да закове пръста си. И знаете ли, наскоро с Джош си говорихме. Вижте, вчера, оня ден, напомня. Си говорихме за Били Грейъм. И аз просто казах нещо относно Били Грейъм. И той ми каза, ей, той е човек. Той на 93 години. Колко от вас знаете служението на Били Грейъм? Халелуя. Знаете ли, какво ми каза Джош? На 93 години е човек. Минал е по всички червени килими. В нации, където е бил почитан от президенти. Знаете ли какво ми каза? Той ми каза, ей, той човек е толкова рязък. И когато той говори, просто имаш чувство как Божия пръст е заковал в теб. И казва, той е толкова радикален и не спасява нищо. И когато посочи с пръст, все едно Бог оперира в тебе. И знаете ли, днес аз искам да те попитам нещо. Какво липсва на нашето благовестие? Библията говори и казва, че ние ще принасяме много и траен плод за царството на Господа. Така ли е? И аз сега кажи, Библията ми говори на мен, посочи си така. Кажи, Библията ми говори на мен, че аз ще принасям много плод за царството на Господа. Така, ай сега пак се посочи. И сега ще го направиш обаче, когато освободиш в това и ума си, и сърцето си, за да го повярваш. Айде, заедно. Аз ще принасям много плод за царството на Господа. Защото мой Бог казва, че аз съм като дърво посадено при потоци води и ще давам плода си на времето си и моя лист никога няма да повярва. Халелуя! Знаете ли, хора, изключително важно е да вярваме това. Не просто да го изговорим, но да го вярваме. И знаете ли, нека сега да се зададем въпроса. Ако обаче ние не принасяме много плод за царство, какво липсва на нашето благовестие? Може ли да мислиш заедно с мен? Какво липсва? Библията казва, че ние сме сол за земята. И се казва, че ако солта обесолее, а сол ли сме? Има ли сол в твоето благовестие? Знаете ли колко пъти отиваме при хората и ги слушаме? Колко пъти започваме да пеем заедно с тях? Те започват да ни казват как има проблем здравословен, как са ходили на лекар, до доктор Иванов, па до доктор Петров, па до доктор еди кой си. И ние започваме с тях. Е, ми то ще минеш там, пък то сега това. Вместо да им дадем Христос. Колко пъти хората започват да се оплакат, като тук толкова трудно се живее в България и ние почваме. Ако знаеш колко трудно се живее в България. Що не съм се родил някъде там? Хора, един ден ще благодарим, че сме се родили в България. Един ден ще благодарим. И аз се надявам след пастор Пил да благодаря, че се родил в Швеция. Ще се радвам да дойде някой норвежец да ти каже за всички орги, които се случват там. С деца и педофили. Между родители и деца. За което е потвърдено реално, че е така. Аз съм питала норвежци. И ще благодариш цялото си сърце, че се роден в България. Защото живота ти не е просто материален. Един ден всички тия материални неща ще отминат. И ние отиваме към това последно време, където учителите трябва да бъдат сложени върху целите на Бога за нашия живот. Защото тогава всичко ще бъде снабдено. Вижте, ако учите, аз няма да вляза там, защото няма да имам време за това. Но ако учите, ще видя какво се случи с Ной, след като излязох от ковчега. Те бяха проспериращи. Защо? Защото когато вървиш през духовния път, когато не избираш плътските начини, Бог намира начин как да ти изтикне. Бог намира начин как да те снабчи. Бог намира начин как
те постави на високо, без значение къде живееш. И Авраам и Лот са пример за това. Единият избра плътския начин. Погледната, видя какво видя Содом и Гомор. Знаеш ли това е Содом и Гомор? Отиде там и какво? Стоеше в портите. И портите казахме, че са нещо важно. И аз днес ще говоря за врата. Ама в портите не стоеше кой де. Там стояха големците. Там стояха чие, които бяха избрани, мъдри управници. Там стоеше и то. На кой повля? Та даже и дъщерите му спаха с мен. На кой повля? Жена му се обърна и стана стълб от сон. На кой повля? Един плътски избор. Обаче имаше един друг Авраам, който ходеше, който можеше да има пълното право, защото Бог него го пресува. Бог него го извика, така ли? И той може така, и виж сега първо ще си избера, аз пък ти после. Обаче Авраам не се интересуваше от това, какво ще избере Лот. Той не се интересуваше от материалното. Той се интересуваше от това да бъде във волята на Бога и Бог да го заведе. И знаеш, че ако Лот избере определено нещо, Бог ще го заведе там, където той е тръгнал да го води. И Бог го заведе. И Авраам имаше 300 обучили в неговия дом. Кой имаше Лот? Авраам почна да ходатайства се пред Бога и вика, айде бе, ако има там 20 праведни, ако има 15, ако има 10. И накрая Бог се обърна и се тръгна. Авраам нямаше да спре. Казвам, че Авраам нямаше да спре. Обаче Бог просто си каза, е, до тука беше. Обърна си гърба и тръгна. Разбирате ли, хора, колко е ключова функцията, в която ние живеем? Ние живеем в последни времена и няма да има значение. Утре ще имаш ли какво да ядеш, ще имаш ли къде да спиш, ще има значение дали ходиш с Бога. Ще има значение, вървиш ли с Него. Познаваш ли Го, защото един ден се каза, че ще отидем и какво? И той може да се обърне така, ама аз тепните познавам. Ама как да си мислех? Ще на твоите! Не ми даде на кораба, вратата се затвори, пък ти не беше вътре. Много ли е твърде радикално това? Еми, аз ще го покажа от Библията. Ако е твърде радикално, Бог е твърде радикално, не аз. Защото това са три времеви сезона, през които църквата минава. И за че ги покажеш, отивам там. Матей 24:37-39. И както бяха Ноевите дни, така ще бъде пришествието на човешкия син. Защото както и в онези дни, преди потопа, ядяха и пиеха, женеха се и се омъжваха. До деня, когато Ной влезе в ковчега. И не разбраха, докато дойде потопът и завлече всички. Така ще бъде и пришествието на човешкия син. Алелуя! Казва се, и както бяха новите дни, така ще бъде пришествието на човешкия син. Защото както в тези дни, преди потопа ядяха и пиеха, женеха се и се омъжваха. Алелуя! Какво казахме, че Ной имаше като характер? Чу Бога? Чу призива от Бога. Второто нещо беше целеустремен. И третото нещо, не се огъна под подигравките, не се огъна под насмешките, под отхвърлянето, което можеше да има в себе си. Толкова често ние се огъваме по това. Аз казах за Петър, той се отрече от Исус кога? Когато го хуляха и му казаха, и ти сега един със Неолевет ви си е там. Тогава се огъна. А иначе извади ножа и отряза ухото. Обаче много често ние сме под влиянието на какво? На мнението на хората около нас.
влиянието на мнението на хората около нас, какво си казват хората за нас. И знаете ли, там е мястото, където повечето християни спират да благовестват. Вижте, Ной не се интересуваше от мнението на хората около него, без значение дали те бяха високо поставени или ниско поставени. Така ли? И знаете ли защо не се интересуваше от мнението на хората? Защото повече се интересуваше от мнението на Бога. Повечето християни днес, които се огъват, се интересуват повече от мнението на хората и робуват на мнението на хората много повече, отколкото мнението на Бога. Но знаете ли, аз мисля, че по-основният проблем е, че те не са чули от Бога. Аз си мисля, че по-основният проблем е това, че те не са отишли при Бога лице в лице, сърце в сърце, за да чуят какво Бог има за тях. Готови ли са да последват Бога такъв какъвто е? Защото ние виждаме, че Исус тръгнаха хора, в един момент се тръгнаха. И той се обърна към Петър и към останата и казва, и вие може се отидете. И вие може се отидете. И това е факт, хора, че все повече и повече християнството започва да мъждее. Все повече и повече липсва сол в нашето благовестие. Все повече и все повече думата грях се вади от речника ни, за да може евентуално хората да им хареса и да дойдат. А къде отиват? Те стигат ли в небето? А защото Господ каза, ако изповядате греховете си, Той е верен и праведен какво? Да прости. Ама ако изповядате греховете си, а ние ги каним в църква, каме, елате да видите какви хубави песни имаме тук. Но толкова се яко. Ние казваме, имаме супер младежко служение, супер мани хора, запалени и гочни. И те почват да искат да се събират с нашите млади хора, защото са много супер и гочни. Те започват да идват, нали, и казват, е, че хубаво, хвалене, тук, нали, така, хвалене, не, кой е там песни, концерти, нещо. На един от нас със стила, не му хареса, на друг пък не. Къде е Исус цял? Те е съзнанието за грях. А защо това е единственото нещо, от което хората в този свят не могат да освободят хора? Единственото нещо, от което хората в този свят не могат да избягат, е от самите себе си. Докато не открият кои са те в Христос. Не в самите тях. Не в самите тях. А кои са те в Христос. Христос център ли е? Защото Той дойде и плати велика цена. Мухамед не плати тая цена. Буда не плати тая цена. Кришна също. Няма Бог, който да е дал живот. Няма Бог, който да е слязал от място на слава, величие, златни улици и присъствие на Бога. Никой от нас не може да го разбере, хора. Да си в присъствието на Господа. Да си в перфектната среда и да изхвърлиш всичко това и да облечеш човешко тяло и да слезеш в тая напукана земя и да дойдеш, за да минеш целия път от 33 години през хули, през пичувания, през наранявания. Тридесет и три години той ходеше по чия прашни улици. Той говореше послание за спасение. Преди него дойде Йоан Кръстител и той викаше и казваше, прав направете пътя за Господа. И днес църквата трябва да изиграе своята роля, за да направи прав пътя за идването на Господа. За да може много хора да бъдат качени на борда, защото света отива към своя край.
И ние, църква, трябва да стъпим в призива да станем истински работници, принасящи много и траен плод за царството на Господа. Аз и че можем да го направим. Бог ни е призвал, Бог ни е извикал. Той ни е дал мандат. Ние сме пророчески глас в тая нация. Ние сме пророчески глас в този град. Ние сме пророчески глас там, където работим. Ние сме пророчески глас. Ние сме стожер на истината сред нашите семейства. Ние сме стожер за истината на нашите деца. Защото времето, в което ние живеем днес, си мислите, че е страшно. Но утре това, което е в Швеция, ще бъде и в България. Утре Европа ще има власт да каже какво да се случи тук и какво не. Какви закони да бъдат приети и какви не. И аз и че трябва да застанем и да говорим истината. И да говорим истината. Точно както, ако сте гледали интервюто с този бивш мюсюлмански пастор. Халелуя! Толкова бях благословена първия път, когато го гледах. Толкова бях благословена и вчера, когато отново го гледах. И знаете ли, кое ми направи впечатление? Отново, както беше първия път, той застана и каза: християни, вие трябва да дадете глас, вие не трябва да се страхувате, защото всичко, с което исляма държи хората, това е страх. И ако той усети страх в теб и в мен, това е финала. Финала на твоето християнство. Хората умираха, казвах ви, в... Когато бяха там на арените, бяха разкъсвани от лъвове. Децата им бяха изяждани пред тях. Те пееха химни на Бога, защото знаеха, че само миг и се принасят при Него в един по-съвършен свят. Не с повечето християни ходят в страх, да не би да им се случи нещо, па да умрат, да се разболеят. Другото нещо, с което исляма е силен, той учи хората да нямат страх. Това обаче е Евангелието на Исус Христос. Така че, християни, ние трябва да бъдем научени да нямаме страх. Защото липсата на страх ще ни води към победа. Халелуя! Нека да учим в 4 времеви момента. Казахме Матея 24, 37-39. И както бяха новите дни, така ще бъде пришествието на човешкия син. Защото както и в онези дни, преди потопа, и ядяха, и пиеха, женяха се и се омъжваха до деня, когато Ной влезе в ковчега и не разбраха, докато дойде потопа и завлече всички. Така ще бъде и пришествието на човешкия син. Първия времеви момент. Преди потопа, ядяха, пиеха, женеха се и се омъжваха. Какъв е света, в който живееш? И аз се позавърти малко сега. Не говоря да гледаш толкова около себе си. Завърти се в твой свят. Пренеси се малко там. И виж, дали това не е твой свят, а? Хората около теб на твоето работно място, какво правят? Ядат, пият. Говорят за чалга, концертите, на които са ходили. Или за поредния купон. Младежите около теб, какво правят? Павкат цигари, може и трева да пушат. Занимават се с какво ли не. Какъв е света около теб? Не ядат ли те? Не пият ли те? А? Не се ли женят? Не се ли умъжват? Някои се... Някои се женят. Жени за жени, други мъже за мъже. Светът е шарен. Времето върви натам. Утре моите и твоите деца могат да бъдат в това време. И ние все още сме млади. Обаче виждате ли, хора? Това е реалността. И ако ние не сме стожер на истината, ако ние не си извършим работата, това е първия времеви момент. Какво се случваше по време на този времеви момент? Какво правеше му? Връщаме се обратно. Строеше кораба и проповядваше за идващия съд. Двете неща, които той правеше. Проповядваше за идващия съд
говореше на хората истината, за да може някой от тях да тръгне на къде да се качи на кораба, защото това беше кораб, голям кораб за спасение и дори животно се качиха на него. Какъв беше проблема да се качат хора? И днес Бог иска от нас да градим църквата, да бъде стожар на истината, да бъде молител, ходатай, който да извиква неща. Който да извиква неща в духовното. Който да освобождава вързаните. Който да прокламира благовестието. Алилуя! Вижте, толкова е важно да разбираме времена тези сезони. Ние живеем в същото това време, много, много години след Ной и потопа. Сега днес хората какво правят? Същото да ядат, пият, женят се, умъжват. Същото нещо, нищо не се е променило. Това е първия времеви момент. Е, да не ядем ли сега? Да не пием ли? Да не спием ли? Халелуя! Исус каза, има храна, за която вие не знаете. Така ли? Ами, чи ядеш от тая храна? Какво липсва на твоето благовестие? То съдържа ли в себе си грях? М? Или просто им кажеш на хорицата, ей, толкова е хубаво, поко нямаш пари, почеш да вземе. Знаеш, какви чудеса се случват. Ей, така просто, щрък! Чуваме свидетелство тук, как Господ благословил това с пари, пък другия. Няма лошо. Ние сме тук да даваме свидетелства, така ли? Да. Супер, че Бог благославя хора. Това са страхотни свидетелства. Обаче това не е нещо, което трябва да дадеш на неспасените хора, които да изберат. Те трябва да бъдат поставени пред избор хора. Вижте, без значение, но не се интересуваш кой ще приема там и кой не. Той говореше на всеки. Някой път ние се забатачваме това да спасяваме спасението на редни краем. Той или Оня, вече и с години, и с години той не се спасява. Ние сме призвани да бъдем свидетели, не да спасяваме. С силата на нашето свидетелство, че говори на всеки от твоя свят, защото един ден заставайки пред Бога и търси плод. Защото ако нещо не върви в твоето благовестие, не означава, че Бог се е провалил. Означава, че нещо липсва на твоето благовестие. Аз ви казах нещо, върху което мислех за Били Греъм. Когато Джозеф стана и ми каза, когато посочи с пръст, той е толкова радикален и не спасява нищо. И говори толкова радикално. Поснете го и вижте. Защо се чувстваш омърсен тогава? Защо когато Майкъл Алвин получава в библейското училище относно предмета евангелизиране, евангелизация. Всеки път, всеки един от библейските студенти искаше да скочи на краката си и да се покая. Защото нещо има друго в това благовестие. А има ли го в моето и в твоето? Има ли там стожар на истината? Има ли някой, който да изговори, хей, човеко, чи си грешник, разбираш ли? Времената свършват. Бог има шанс и спасение за теб и Той иска да се качиш на кораба. Той е единственият, който може да те спаси, да те изцели и да възстанови живота ти напълно. Той те обича, да. Но и Бог не търпи греха. Когато ти се влюбиш в някого, ти правиш всичко възможно, за да промениш неща в себе си. Не ли така? По същия начин с Бога. Ако ти си влюбен в Бога, ти ще приемеш Него такъв какъвто е. Не такъв какъвто на теб ти изнася. Така е, хора. Ние нагаждаме Бог според нашите разбирания. Какво на нас ни харесва? Какво на нас ни е удобно? Е да, обаче един ден може да се окажем пред вратата, да чукаме, да отвори Исус и нито ние ще го познаем, нито Той нас. Защото не сме го виждали времето. Какво казахме първия момент? Ядяха, пиеха, жениха се и се
омъжваха. Това е първия времеви момент, описан. Втория момент. До деня, когато Ной влезе в ковчега. Туто имаше момент, в който корабът беше завършен. Казахме какво 120 години. Всеки един човек, който живееше там, имаше шанс за спасение. 120 години корабът беше строен. 120 години те слушаха проповедника на какво на правдата. Така ли? Те имаха шанса. Те имаха избора. Да, беше абсурдно това, което Ной им говореше. Но със сърцето си те можеха да разберат истината, ако я бяха потърсили. Казва се, до момента... Какво? Преден стих може ли? Да. 28. Женеха се и се омъжаха. До какво? До деня, когато Ной влезе в ковчега. Знаете ли какво се случи, когато Ной влезе в ковчега? Бог затвори вратата. Бог затвори вратата. Не я затвори Ной. Разбирате ли, той дори не може да излезе оттам. Бог затвори вратата. Той беше извършил своята работа. Той беше построил кораба за спасение и на борда беше качил животните, беше качил целия си дом. Имаше шанс да бъдат качени много други. Но те направиха своя избор. Те направиха своя избор. До деня, казва, до който Ной влезе в ковчега и Бог затвори вратата. И знаете ли, между този ден, в който Бог затвори вратата, и следващия стих 39, и не разбраха, докато дойде потопа и завлече всички. Алелуя! Между тоя, между тия два времеви момента имаше време. Когато Бог затвори вратата, не веднага се изгледаща. Това беше изпит за вярата на Ной. Така ли? Следите ли? Това беше изпит за вярата на Ной. И това беше шанса. Но вижте, хората не разбраха, когато Ной влезе. Те дори не разбраха, че Бог затвори вратата. Кога разбраха? Когато дойде потопа и завлече всички. Виждате ли, хора, Евангелието е сила за спасение за всеки един, който повярва. Но ние сме стожера на истината. Ние сме гласа на един, който вика в пустинята. Ние сме длъжни да учим до всеки кът в този град, в тази нация и да прокламираме Евангелието, което е сила за спасение за всеки един. Ако ние сме стожа на истината. Ние трябва да станем като Ной и да прокламираме без значение от времето и годините. Без значение от подигравките и насмешките, които идват срещу нас. И знаете ли, на колкото повече хора ни им пука, толкова по-голям шанс за спасение има този град. Алелуя! Толкова по-голям шанс има хамбарите да бъдат напълнени, защото се казва в Исаия 60-та, а да повчигнем очите си, хора. Да повчигнем очите си. Защото дъщерите на Господа и синовете му идват отдалеч. Алелуя! Работници идват отдалеч, хора. Бог екипира хора. Очите на света гледат днес към България. За години очите на много нации не гледаха към България. Но очите на много нации днес гледат към България. Защото България същата тая врата. Врата или за християнството, което да дойде да се несе Божията любов до всяко място, до всеки кът и извън тая нация. Защото много години подред
е пророкувано, че в тая нация има мисионерски сърца. Хора, които да учат да излязат и да прокламират Евангелието. Защото ние имаме изключителни дарове и служения. Хора, които могат да учат на различни места. Хора, които могат да стъпят. Хора, които може да издържат това, което други не могат. Защото рядко се американец отиде в Африка. Рядко се да се подложи на това да бъде пазен от бодигардове, за да не бъде разстрелян, за да не бъде навръган. Рядко се. Но българите нямат проблем, когато Майкъл се обади на Илия и му каза, идваш ли? И той му каза реално как стоят нещата, атентати се бяха случили там. Нови хора бяха умрели. И той не му каза, ей, абе няма да ти казвам, че аджаба да дойдеш. Той му каза как е реално. И той му каза, аз отдавна съм готов, дори не е въпрос за питане. Така че хора, втория времеви момент, до деня, в който Ной влезе в ковчега и Бог затвори вратата, благовремие е днес да проповядваме Евангелието. Благовремие е днес, защото Господ казва, че ще заповяда на всеки един човек да дойде до спасение. Нека обаче да се върнем на въпроса. Какво липса на моето и твоето благовестие днес? И аз ще ви кажа нещо. Едно липсва. Сърцето на Исус. Ако ние носим сърцето на Исус, знаете ли, той беше сбирницата бирник, той отиваше по кръчмата и вижте, не го правеше само той. Казва се, джане на апостолите, те обикаляха къде? По пазарите. Те обикаляха навсякъде и проповядваха благовестието. Днес къде е църквата? Искам да те питам нещо, защото ти си църквата. Къде си ти? Къде съм аз? Обикаляме ли по пазарите? Изговаряме ли думи, които да са раздърсващи и променящи живота на хората? Стожа за истината ли съм? Знаете ли колко хора днес умират? Знаете ли, че в Норвегия наркоманията и алкохолизма са на едно от най-високите нива. Точно там, където има всякакви оргии. Сексуални оргии. Знаете ли, че едно от най-големите заболявания днес в световен мащаб, това е депресията? Женеха се и се омъжваха. Ядяха и пиеха. Днес ние живеем в същото това време. Огледай се в своя свят и помисли какво липсва на твоето благовестие. Защото е изключително важно да знаеш, че твоето благовестие трябва да бъде подправено със сол. Изключително важно е да знаеш, че тая хуманност от църквата трябва да бъде изритана напълно. Толкова пъти чувам хора, които казват, ми то не му е дошло времето на този човек да се спаси. А той дали е тръгнал натам? Знаете ли колко обичаме да се заблуждаваме? Да си мислим, че работим нещо за Господа. Иди и достигни 10, вместо да се мъчиш с един. Върви и кажи на 10, от тия 10 може да имаш десятъка. Един, който да откликне. Един, който да хване Бога. Един, който се лови за полата на дрехата му. И да тръгне с Господа. И откъде знаеш кой ще бъде той един? Може да е следващия Били Грем. Разбирате ли, хора, ние живеем в последно време. Време, в което ние трябва като църква да се изправим и да бъдем стожер за истината.
да се изправим и да променим начина си на благовестие. И когато благовестваш, не води хората към себе си, не ги води към църквата си, не ги води към хвалението в църквата, не ги води тук да намерят хубави момичета, се оженят за тях. Води ги към Христос. Защото когато срещнат Него, те ще бъдат уловени в Него. Докато през другото време, ние просто ще си губим времето и ще си мислим, че работим. А знаете ли, времето е късо. Времето е късо. Три времеви момента и Бог затвори вратата. Не знаем кога Бог ще затвори вратата. Има благовремие днес. Движи се в това благовремие. Застани като страж. Моли се. Споделяй благовестието, защото Библията казва, че твоето свидетелство е сила за спасение. Ама не го споделяй с двама души. Не се прицелвай в един и да викаш, ама то сега ще го спасявам. Бе, чакай, той може да не е да му въобще към спасение. Чи споделяй благовестието и вземи десятъка от тия, на които споделяш. Защото, знаете ли, Бог не ни призова просто да отидем и да кажем на някой и той да приеме Христос. Той ни призова какво? Да направим ученици. Да направим ученици. Ученичеството е процес. Ученичеството е процес. Много пъти ние искаме просто да кажем някой, айде приеми Христос за Господ и Спасител. А той човек трябва да стане ученик на Бога. Той трябва да познава стъпките на Исус. Той трябва да започне да върви по тях. И знаете ли, първо трябва да реши дали иска да носи кръста си. Не можеш да бъдеш ученик без да носиш кръста на Господа. Не можеш да бъдеш ученик по твой начин. Можеш да бъдеш ученик, когато имаш учител над себе си. И знаете ли, с учител не може да се спори. Жош учи се гледа глупости по източна философия и само се занимаваме да ми обясняваме. Глупости, глупости, глупости. Да, обаче учителя е там и ако първите 10 минути може да имате някаква дискусия, после трябва да слушаш останалите часове глупостите, които той ти говори. Така е. По същия начин е и с християнството, то ученичество. Исус каза, ако не вземеш кръста си и не тръгнеш, вече какъв кръст носи аз? Айде да се обърнем и да погледнем да видим, че живе ли нещо, а? На Исус кръста му тежеше, хора. Цялото му тяло беше жива рана, казва Иса. Нямаше вид да го погледнем, казва. Нямаше обличи да го харесаме. Така ли? Лъжа ли? Моят Бог беше такъв. Гледайте Страстите Христов. Уникален филм. Най-доброто направено и е направено не. Той е направено по реалността такава, каквато е била. Там той е бичувал с римския бич. Точно той е бич, на който е имало метални куги, с които са разкъсвани. От тялото му истински меса. И това беше на твоя Бог. И на моя. Никой друг Бог не понесе това. Единствено Исус Христос дойде, давайки живот. И го направи за теб и мен. И първото нещо, преди което го направи, за да отмени греха. За да махне стената на греха. Защото без грях ние можем да бъдем свободни. Той направи това за теб и мен. Днес ние можем да споделим Христос с хората около нас. Но нека когато споделяме благовестието хора, нека да си мислим, какво липсва на моето благовестие? Какво липсва на моето благовестие? И когато сме искрени пред Бога, Бог ще намери начин, за да ни каже какво ни липсва. И нека не забравяме, че всички тия хора казва, че те не усетиха 39 стих до деня, в който дойде потопа и завлече всички.
А защо не усетих? Днес земята е като един кораб. Я ще помоля Дидо да пусне клипа. Има една история. Тя е истинска. Вие ще видите филмирано тук. Клипа е в рамките на 4 минути. Така че няма да пускаме филм.